Това се случило преди повече от 2000 години в централния затвор на град Йерусалим в Израел. Била нощта преди екзекуцията. В студена и влажна килия лежал Варава, бунтовник и подстрекател на народа, възстанал срещу установената власт, като извършил и убийство. Това били неговите последни часове. Свит в един от ъглите на килията, той си мислил: скоро всичко ще свърши. Но дали всичко свършва със смъртта? Ще чуя стъпките на ключаря, когато идва по коридора. За момент те ще замлъкнат, когато той стигне до вратата на килията. Резето отвътре ще се отвори и вратата бавно ще се открехне, след което ще ме изведат и ще ме поведат към лобното място, за да ме прикуват на кръст. След това мъките, които римският гений е измислил, ще продължат с часове. Ще бъде и публично зрелище. Докато си мислил за това, първите лъчи проникнали през малкото прозорче на килията и огряли мастилено черния пот. Изведнъж той чул шум на тълпа, идваща от към тясната улица, която минавала покрай затвора. Викове: "Разпни го! Разпни го!" раздрали тишината. Сърцето му се свило. Това несъмнено е за мен. Тези хора искат смъртта ми. В този момент той отчетливо чул стъпките на тъмничния надзирател, поставянето на ключа в ключалката на вратата. Резето щраква, тежката врата на килията се отваря. Варава стоял свит в ъгъла на килията. Гласът на надзирателя проехтял: "Варава, чу ли добрата новина?" "Каква добра новина?" отговорил смутено осъдени. "Ти си свободен, Варава! Един друг умира вместо теб днес!" Настъпила мъртва тишина. "Какво искаш да кажеш?" простенал объркан и смутен Варава. "Ела с мен и аз ще те заведа, за да видиш това!" отговорил тъмничния надзирател. Те излезли от затвора и тръгнали по тясната улица, изпълнена с тълпа от хора. Излезли вън градските стени и спрели там. Пред тях се открила зловеща гледка. "Виждаш ли тези 3 кръста на височината?" попитал тъмничния надзирател. Варава гледал втренчено и изумено. Трябвало да изминат няколко мига преди да схване онова, което ставало. "Да, виждам 3 кръста и на тях приковани хора." "Да, Варава, кръста, който е в средата, бе направен за теб. Ти трябваше да увиснеш на него тая сутрин. Но сега друг умира вместо теб." Исус умря вместо нас, скъпи приятели. Понесе върху себе си нашите грехове. Даже живота си даде за нас. Каква любов! Какво лекарство за човешката душа! Словото Божие, Библията, ни представя човешкото разтление и Божието лекарство за него. Всички пред Бога сме грешни, но Христос дойде, за да ни спаси. Заплатата на греха е смърт, но Божият дар, Исус Христос, е вечен живот. Никой не може да бъде спасен чрез своите праведни дела, независимо кой сте, какво притежавате и какви добри дела вършите. Вие не можете да придобиете с това спасение и вечен живот. Спасението е дар от Бога, а именно единородния Божий Син Исус Христос, който умря за греховете ни и възкръсна за оправданието. Ето защо е необходимо да сложим упованието си на Исус Христос и да го помолим да ни прости греховете и да ни спаси. Ако желаеш, можеш да направиш това сега.